Хуморът след освобождението на България се превръща в едно безпощадно огледало. Имаме гениални автори, гениални образи, гениални произведения. Българинът вече има своя собствена държава, своя столица, свои министри и чиновници. И какво се случва? Изведнъж всички хукват да стават големци, да се борят за постове и да се правят на европейци. Точно в тази суматоха се раждат най-великите ни творци, герои и институции на съвременната българска комедия и сатира. Нека се запознаем малко с тях. Новата държава има нужда от нови критици. Писателите бързо разбират, че свободата е донесла със себе си корупция, алчност и политическо хамелеонство. Иван Вазов и комедията му "Службогонци" разглежда точно този проблем. Той пръв забелязва новата национална болест – манията да станеш държавен чиновник на всяка цена. В пиесата си той описва тълпите от хора, които висят пред министерските кабинети, готови на всякакви унижения, само и само да се докопат до топло държавно местенце. Алеко Константинов е абсолютният гений на следосвобожденската сатира. Чрез своите фейлетони и най-вече чрез книгата си "Бай Ганьо", Алеко показва сблъсъка между балканската простоватост и изтънчената Европа. Неговият смях е хем весел, хем изпълнен с тъга по изгубените идеали. Чудомир идва малко по-късно, в годините между двете световни войни. Той обръща поглед към малкия провинциален град. Неговите разкази, събрани в книгата "Нашенци", са пълни с топъл битов хумор, който лекува душата. Всяка велика комедия се нуждае от герои, които надживяват своето време. След освобождението се раждат персонажи, чието имена днес използваме като нарицателни. Знаят ги дори и децата, без да знаят точно кой е този герой. Бай Ганьо, най-известният българин в литературата. С москалите, розовото масло в пояса, той пътува из Европа, търсейки далаверата, прескачайки правилата и тупайки се в гърдите с думите "Булгар, Булгар". Той е събирателен образ на простащината и политическата безскрупулност. Големанов, човекът, чиято единствена мечта е да чуе обращението "Господин министре". Той не разбира от управление, но е готов да смени всяка партия, да предаде всеки приятел и да изрече всяка лъжа, само за да седне в министерското кресло. Звучи познато дори и днес, нали? Какасийка и лъжлив съби. Това са незабравимите нашенци на Чудомир. Какасийка е първообразът на селската клюкарка. Жената, която знае всичко за всеки и може да превърне мухата в слон за 3 минути. Тези герои не са злодеи, а просто пъстрите образи от българската махала по това време. Комедията вече не живее само в книгите. Тя се нуждае от сцена и от трибуна. След освобождението, българите започват да създават истински институции, посветени на хумора. Сатиричната преса, например. В началото на 20 век излиза култовия вестник "Българан", около който се събират най-талантливите карикатуристи и писатели.